Всички 8000 билета за мача с Милан на Лудогорец Арена вече са продадени. Петричев призна, че много фенове на разграчани не са успели да си осигурят пропуски заради големия интерес към мача. Дадохме приоритет на притежателите на абонаментни карти, на организираните фен-клубове, на наши партньори през годините, спонсори, хора, които винаги са били до нас и са ни помагали. И разбира се, дадахме възможност и на хората, които са присъствали от мачовете от груповата фаза на европейските клубни турнири, също да си закупят билети, така че желаящите бяха достатъчно и стадион Лудогорец Арена вече е напълно разпродаден. Веднага след приключването на ремонта на сектора за гости, ще започне изграждането на основната трибуна, която ще предлага абсолютно всички удобства. Изпълнителният директор на Лудогорец призна за изключително добра оферта за защитника Георги Терзиев от елитен италиански тим, но в крайна сметка Национала е избрал да преподпише с шампионите. В последните часове преди подписването на договора получи една сериозна оферта от Италия, от серия А. Но момчето така помисли бързо в рамките на 2-3 часа и реши да продължи договора си с Лудогорец. Петричев определи като отлична новина, че след лагера в Анталия вече няколко юноши от школата са готови да играят за първи отбор.